Е, тази къщичка съм я снимал няколко пъти, уникална е, уникална. Така, днес е 16-ти ли? Идея си не, 16-ти трябва да е. Декември, понеделник сутрин. Това е пътя от Торино за Пиаченца, за Болония, за... и за Венеция също. И там Триест и Яре за България. Пред мен е Жоро Сивекото. Съяхме събота и неделя в Торино. Там в едно крайно кварталче на Торино, пред един магазин, качих някакви клипчета. Там са едни катерици. Аз снимах и едно неделя вечер, се казваше. Качих. Имаше интернет готин. Бая клипчета качих всъщност. Така. Готин изгръв. В момента е минус 3 градуса, да беше минус 4. Ама като гледам слънцето и небето ми се вижда чисто, най-вероятно днес ще е топ. Само че до към 12 часа ще се движа така, с 80 км макс. Защото трябва да направя пауза 45 часа и тогава ще продължа. Жоро, що пусна гъста така? Бант, много весело и умната. Това клипче ще го кача в България. Гледате ли го, значи съм пристигнал в България. Защото до вечера, живот и здраве, ще сме или в Хърватска, или в Словения. Надали ще има интернет. Скайпа за цяла Европа, ама няма да има интернет за качване на клипчета. Така, айде, бандо.